Здравейте на всички, аз съм NoTanks, датата е 23 декември и е момента в който трябва да приключим с третата фаза на фенарт, фенарт конкурса, който направих и някои от вас, тези 20 човека, които останаха да вземе този мегатпад предоставен от Asus, Asus Echelon Имаше мега много фенартове, наистина пак как ви казвам, за мен беше изключително удоволствие да разгледам всичките фенартове, които направихте. Различни карикатури, нали, рисунки, колажи, каквото всеки един от вас реши и направи, нарисува или да направи на компютър. Много, много яки работи имаше. Спряхме се, стигнахме до 20, които бяха 20 те най-харесвани. От всички, може би над 150-160 фенарта. Като тези 20 продължение на една седмица, включително и до днес, събират вашите харесвания в моята Facebook страница. И рейте сега да погледнем кой има е най-много харесвания и къде отива пада. Удобството на фейсбук е, че ни показва... Аз вече съм фърлен на око, но пак заради вас по-бавничко ще мина върху всичките, за да видите, значи тук от първата страница, т.е. първите редове 177 има най-много лайкове, Uh, тук има 293. Има това. Значи за момент това води 269. Тук също много близко. Uh, и това има 335. Нека видим и останалите. 48, 139, 198. В общи линии това е на второ място. Това е на трето. Май. Но това е победителя. Чакайте да го видиме. Аз така малко съм стречнал. това не мога да видите много нещата, но а, момчето, което е пратило а, тази картинка, нека да му видим профила, това е Чат Пенев. чистито на Чат Пенев, който печели ето този мега як на Asus Echelon. А, виждам, че от София, даже мога да се видиме, да му го дам лично. Ако разбира се има желание, ако не, а, винаги може да му го изпрата по куриер. Но това е картинката, събрала, виждате колко много, много лайкове. Гледайте какво че остава тук и те са още много, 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 колко бяха всъщност. 336 лайка. Честито на чат, Uh, той печели този Мегаакпад. Между другото, много яко му е името на Фейсбука no luck, just Skills. Това много ми допадна на мене. <laughs> uh, това, това е всичко с, с този фен-арт конкурс. Наистина, за мен беше изключително удоволствие да стана свидетел на всичките неща, които сте записали, uh, които сте нарисували, направили по един или друг начин. Беше ми много, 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 много приятно. Uh, може би за да бъдеще да направим пък. Сега за сега приключваме с този. А, просто за информация искам да ви кажа, че в следващите дни, най-вероятно, тъй като излизам в празници, почивка, ще имам възможност да качвам повече клипове, тук последните 1-2 дни почти нямах възможност, но сега ще имам възможност, като до някъде 29 ще има много клипове и след това така излизам малко в почивка, така мога да се нарича от правенето на клипове. Това ще го съобщи и в друг влог, който подготвям. Малко така ви Хайпвам, че е много-много-много вероятно да има новогодишен стрим, такъв много продължителен, както направихме миналата година, но когато това е на 100%, сигурно ще бъде публикувано и видео за него. Така че очакват ни много интересни неща, драги зрители. Пожелавам ви весели празници, бъдете живи и здрави, щастливи. С всичките поздравявам, всичките, всичките ви семейства, приятели. А, така разнасяйте добро настроение и готино празнично така, усещане в а, къщите на вашето семейство, на вашите приятели, приятелки, роднини и на всички. Това е всичко от това видео. Честито още веднъж. Това е картинката, която печели първото място. Честито на чат Пенев, който взима пада. Това е всичко от това видео, драги зрители. Чао, чао от мен.